хапче в душата тук. Има две истини за страхът. Едната е, той никога няма да изчезне, докато продължаваме да растем, а другата е, че всичко е в твоите ръце. И какво значи това? Страхът е биологично вграден вътре в нас. Той е нашата тъжна система. Имат го и всички животни. Обаче, както ни пази от опасности, така и ни пречи. Стъпиш на ръба на високо място, страхът се включва, за да отстъпиш назад, да не паднеш и да се прибиеш или повъш. Ако си в гората и видиш мечка, се случва същото. Страхът се включва, сърцето започва да бие силно и там вече по-добре да не бягате. Обаче, когато инстинктът за самосъхранение се включва в момента, преди да приближим момиче, трябва да говорим пред група хора или се качваме в самолет, който да излета, тогава страхът, той не е реален. Той е подсъзнателен. Всъщност, реална опасност няма. Разбира се, има редки изключения. Самолетни катастрофи е имало и ще има. Но статистиките сочат, че авиацията е най-безопасният транспорт на света. И ако си мислите, че ще се включите у вас и сте в безопасност, се лъжете. Вероятността метеорит да удари къща, в която живееш, е по-голяма от тази да падне самолет. Има много нива и разновидности на страхът. Някои от първо ниво са тези, които могат да се случат и са неизбежни. Състаряване, самота, война, загуба на любим човек, банкрут и други. И по-интересни са тези, които изискват действия, като запознанство с нови хора, смяна на работа, на град или държава, вземане на решения да станеш родител, също и шофиране. Страхът от запознаване с нови хора води до други страхове, които са вече на ниво 2. Отхвърляне, провал, неодобрение, безпомощност или уязвимост, както и това да бъдеш съден. Тези страхове са нереални. Те са само в главата ни и са пряко свързани с подсъзнанието ни, а не с реалните ситуации в живота. Тоест, една и съща ситуация за двама различни души може да е коренно различна, поради начина, по който я интерпретират. Единият се срива и депресира, насълзяват му се очите само от мисълта да за провал, после съжалява, че не е опитал и не спира да се самообвинява, а другият се казва: благодаря ти, Боже, че ни даваш такива предизвикателства, за да се уча и израствам. И целува земята майка, защото знае, че точно тези предизвикателства в живота те карат да растеш. Според вас, кой от двамата е по-щастлив в живота? Въпросът е ясен, втория. Първият пример описва човек, който не е социализирал много през живота. Винаги е бягал от страховете си и е живеел натясно и затова е нещастен. Вторият и той не е социализирал. И той е живеел натясно, но той не е бягал от страховете си. Той е имал цели. Той е имал визия, той е знаел, че един ден ще стане велик и ги е преследвал, не се е отказвал. Това, което не е ясно, е защо единия се депресира и спича от страхът, а другия се мотивира и скача с двата крака. Защо? Заради това, което му е в главата. Начинът на мислене. Поговорката «каквото човек сам си го направи, никой не може да му го направи» въжи с пълна сила тук. Ето и сега идват страховете от трето ниво. Просто не мога да се справя със страховете си. Това е всичко. Да, това е всичко. Това е най-дълбокото ниво на отрицание. То не е страх, а отказ да поемам отговорност за живота си. Няма нищо срамно и лошо в това да сме случая на пример 1. Масовото са там, в пример 1. И аз самият бях там. Но защо да стоиш у вас в депресия и да се съпротивляваш на себе си, като можеш да излезеш, да се изправиш пред страховете си, да се промениш, да бъдеш най-после щастлив. Съжалявам, ако сте разочаровани, но няма тайна или пряк път. За да преодолееш страховете си, трябва да се изправиш пред тях, да ги приемеш и да действаш въпреки това. Само така ще преодолееш страхът. Всичко е в твоите ръце. Всичко, което трябва да направите, е да изградите повече увереност в себе си, да си кажете: мога да се справя всичко, което се изправи пред пътя ми. Ако сте стигнали до тук, сега ще научите още една добра новина. Колкото повече се изправяме пред страховете си, толкова по-лесно става. Защото ние разширяваме това нещо, наречено зоната на комфорт. От изключителна важност е да разберем, че всеки път, когато се изправим пред решение, пред риск и посрещнем смело страхът си, ние разширяваме зоната си на комфорт. Без значение от резултата, всички сме били там. Изправени пред дадена ситуация, с голямо съпротивление вътре в нас, накрая предприемаме действия, изправяме се пред страхът си и накрая напускаме ситуацията с еуфория и с чувство на удовлетвореност. Тогава осъзнаваме, че в крайна сметка не било толкова страшно. Все още сме живи. Това ви трябва.
Това е единственият начин да се почувствате по-добре. Изправяйте се пред колкото се може повече такива ситуации. Тогава ще наберете такава инерция, че всяко чувство за страх ще се превръща в страхотно вълнение. И ако това ще ви накара да се почувствате по-добре, не само вие изпитвате страх в непозната територия, а и всички други. Може да започнете с малки страхове, може и с големи. Разбира се, колкото по-голям е страхът, толкова по-надалече ще разпънете зоната на комфорт. Комфортна зона е като компютърна игра. Започваш от първи левел и можеш да се биеш срещу чудовища от долу-горе твоя левел, за да израснеш. Между другото, след края на видеото напишете и вие долу в коментарите от какво ви е страх. И чак когато вдигнеш няколко левела, тогава можеш да се изправиш пред по-силните чудовища. И сколкото по-силни от теб чудовища се биеш, толкова по-бързо ще растеш. Абсолютно същото е и в живота! Не, това не е дивата овца. Това е зелено чудовище. Да. Приемете страховете си, не ги отбягвайте, приемете ги и действайте въпреки всичко. Защото е много по-страшно да живееш цял живот с тях и с чувство за безпомощност, отколкото да се изправиш срещу тях. Истината е, че всичко е в вашите ръце. Пък ако си казвате, утре ще се изправя пред страхът си, следващия път, от други ден, отлагате постоянно, просто не искате, няма проблем, нищо, разбирам го. И другите, и те ще ви разберат. Няма как всеки от нас да бъде побрител, защото тогава света ще се напълни с безстрашни и надъхани хора. А тогава, кой ще събира букука? Кой ще ни обслужва в магазина? Кой ще върши нископлатената работа? Кой? Иска се огромна воля и постоянство, за да успееш. И все пак, ако ще действате, започнете от днес. Защото утре може да е късно.